Днес ще разгледаме един брутален геймърски таблет, който съвсем спокойно може да подкара всяка една игра на високи настройки. Asus ROG Flow Z13. И не само това. Оказва се, че този малък таблет без самостоятелна видеокарта раздава сериозни тупаници на много от геймърските лаптопи, а в продуктивност може да се конкурира и с MacBook на Apple. Въобще, това е едно от най-яките технологични устройства тази година и нямам търпение да ви споделя какво може ROG Flow Z13, както и моите впечатления. И преди съм правил ревю на този таблет в моя канал, но тази година Asus пуснаха нова, по-мощна версия с AMD Ryzen AI Max Plus 395. Ние се запознахме с рефреша още в началото на годината на CES и от тогава до сега тръпнах в очакване да тествам този процесор. Той е 16 ядрен с 32 треда, вградено GPU и 32 ГБ обединена памет. И преди да затворите видеото, вградения чип е по-мощен от лаптопска RTX 4060, което е просто... дори нямам думи да го опиша. А процесорът е мощен колкото настолен Ryzen 9. И ако сега съм ви грабнал, да започваме с външния вид. Z13-ката идва с клавиатурка, която е и като протектор. Естествено може да се разкача на магните и всъщност се усеща доста добре като за таблетна клавиатура. Даже има и подсветка. Тъчпада също работи добре, а магнита гарантира, че няма да се разкачи и дава удобен наклон при писане. Като изключим клавиатурата, цялото шаси на Z13 е изработено от алуминий, така че ще се усеща много добре в ръцете ви. Естествено, ако не ви пречи теглото от килограми 200. За сравнение, 13-инчовия iPad Pro с M4 тежи малко под 600 грама. Набързо за портовете, две USB Type-C-та с Display Output и Power Delivery, HDMI 2.1, порт за зареждане, макар че можете и в Type-C-тата, но по-бавно. Даже Asus, освен стандартното 200 W зарядно, са включили по-малко 100 W такова, така че едното можете да си го държите вкъщи, другото в работа или въобще където искате и така винаги на две места ще имате зарядно за това устройство, което е доста готино. Може и в едната стая, в хола, каквото си пожелаете. Отляво имаме и четец за карти памет, а отдясно USB Type-A порт, жак за слушалки, както и Power, Volume и Command Center бутоните. Command Center бутона просто ви отваря бързо меню с някои полезни настройки. Шорткъти като Print Screen, Command Center, запис на екрана, такива неща можете да очаквате от Command Center. Отпред има камерка за разговори, а отзад има камерка за... Честно да ви кажа, нямам идея за какво е тази камера отзад, но я има. Също на много удобно място Asus са сложили и M2 порта за SSD, така че ако искате да апгрейдвате, ви трябва само една отверка и съвместимо SSD. Понеже таблет естествено се държи на стойка отзад, тя също е метална и се усеща доста стабилно. Asus са сложили едно палче ето тук отдясно, което прави регулирането и изключително лесно. Можете да изправите таблета като нормален лаптоп или да го сложите да си легне баш като таблет. Ако искате нещо да рисувате или да творите, има писалка в комплекта, така че и това е опция за по-артистичните от вас. Аз не се причислявам тук, дошъл съм изцяло за гейминг и да разбера колко добре ще вървят игрите ми на това малко 13-инчово таблетче. Но преди това дисплеят. Просто няма как да не му обърнем внимание, защото той е един от главните герои тук. 13,4 инча, 2,5К резолюция или 1600p, IPS панел с 180 Hz опреснение, Variable Refresh Rate, тъчскрин естествено, 500 нита яркост и изключително точни цветове. Цъкането на този дисплей е просто удоволствие за очите. Имам предвид цъкането на игри, а цъкането по самият дисплей с пръстите е отвратително, както винаги. Все пак имаме Windows. Тук Asus не са виновни. Навигирането в Windows е отвратително и точно за това този Command Center бутон така малко ви помага, например, да си извадите клавиатурка на екрана, да си направите скриншот. Някои така удобни шорткъти просто ги има на един бутон разстояние, ако случайно сте разкачили клавиатурата и го използвате като таблет. Ryzen AI Max Plus 395, последния да затвори вратата, е феноменален процесор. Много тъпо име, което няма да се запомни. AI, което е може би излишното в случая, но AMD са направили абсолютна магия. В Cinebench буквално изкарваме почти същите точки като Ryzen 9 5950 Hx. В недалечното минало това беше един от най-мощните десктопски процесори. И дори в момента, ако трябва да го сравним срещу нещо по-ново, AM5 не изостава чак толкова много. Все пак тук имаме много малко шаси и производителността, която ни дава самия процесор, е просто няма аналог. Няма такова нещо в момента в преносимо устройство на Windows, което да дава толкова перформанс. Това е може би най-мощният процесор, който аз до сега съм тествал. Тоест за продуктивност, фотошопи, премиери и 3D моделиране и какво ли още не, няма смисъл дори да се замислите може ли, не може ли. Може и то със скорости, каквито нито един друг Windows лаптоп няма да ви даде. Което е скандално. Това за момента е може би единственото устройство с този процесор и
Asus единствените, които си казали, знаете ли какво, няма го сложим в някакъв мощен геймърски лаптоп, ще го сложим в 13-инчов таблет. Radeon 8060S е видеочипа в ROG Flow Z13. Той ползва 8 от общо 32 ГБ RAM. Да, има и варианти в Америка с 128 ГБ RAM. Може би ако ще занимавате с някакъв AI наистина, някакви language модели, ако ще пускате, тогава може би е добър избор. Но тук в случая 8 ГБ RAM, реално можете и да си го конфигурирате и да му дадете, да речем, на GPU-то и 16. Така че тази обединена памет реално ни дава гъвкавостта да изберем точно тези ресурси, къде да ги насочим. Сега към гейминг тестовете. Black Myth Wukong с включен FSR, изключен FrameGen и изключен RTX, високи настройки, изкарахме 47 FPS. Всъщност не е никак зле, Wukong е доста тежка игра, а тук играем на високи настройки и доста висока резолюция. Да, играем на пълната резолюция на този екран 1600p, 2560 на 1600, което си е доста по-натоварващо от Full HD и въпреки това изкарахме 47 кадъра. По принцип тук игрите се усещат супер, стига да изкарвате над 45 постоянен FPS, защото именно тогава се включва този Variable Refresh Rate на дисплея. Тук бенчмарка казва да, 47 FPS, но доста често ще падате до 30, така че на по-ниски настройки и по-ниска резолюция може би ще бъде по-оптимално, но съвсем спокойно играта си върви на добри настройки, на преносим 13-инчов таблет без видеокарта. Това е абсолютно нечувано. Shadow of the Tomb Raider обаче е друга история. Пуснаха на highest пресета, отново 1600p и изкарахме 68 FPS. Да, буквално максимални настройки, буквално максимална резолюция, която този таблет поддържа. Играта изглежда феноменално на този дисплей и се играе много добре. Чак останах изненадан, че надвишаваме 60 FPS на тази резолюция. Няма как да не тествам и любимата ми CS2, само че на Full HD и ниски настройки, както повечето хора играят, така или иначе. CS не е супер тежка игра, но пък изисква доста кадри, за да върви гладко и да играете на добро ниво. Тук изкарахме 302 FPS, което е предостатъчно. Играта върви супер, без никакви хълцания, така че ако свалите ранг, не ви е виновна Z13-ката. Цялостно представянето изглежда много добре на хартия, но искам да дадем малко контекст с следващите ни бенчмаркове на Cyberpunk. Ще тестваме всеки път на Ray Tracing Low пресета с FSR, но без FrameGen. FrameGen пичове избягвам да го ползвам, защото много често играта върви с много ниски кадри, има супер много input latency и не е приятно. Може да изкараме много FPS на теория, но най-вече поне с FSR аз нямам много добър експириенс от неговия FrameGen. Първият тест е на Full HD и там изкарахме 60 FPS и то доста стабилни. Да, Ray Tracing може да е на low самия Ray Tracing, но всичко останало е общо макснато на този пресет в играта. Така че изглежда доста добре, върви много добре. Вторият тест, който реших да направя, абсолютно същите настройки, просто вдигнах резолюцията на 1600p, максималната резолюция и изкарахме 48 кадъра, който пак е приемливо. Между другото, тествах и играта вървеше много добре, не само в бенчмарка, но и по време на игра беше сравнително приятно. Последният ми тест отново е абсолютно същите настройки, само че изключих Power кабела, за да видим каква е разликата между това да го използвате на кабел и не на кабел. Защо? Защото това е преносимо устройство, което може би повече бихте искали да използвате в движение, отколкото на бюрото ви включено към контакта. И разликата я има, но не е фрапантна. Изкарахме 41 FPS, така че тук ще изпишем като проценти точно колко е, поне в Cyberpunk разликата. По принцип какво се случва? Когато го използваме на кабел, можем да включим турбо режима. Тук имаме три режима: турбо, перформанс и silent, който е най-икономичният. Когато изключим кабела, максимум можем да изберем перформанс. Но ако сме на включен кабел и така или иначе изберем перформанс, ще изкараме същия резултат. Защо препоръчвам да използвате перформанс в някои ситуации, в които имате над 60 кадъра така или иначе? Ами защото таблета става по-тих. Той не е много шумен дори на турбо, в сравнение с много геймърски лаптопи, да не кажа почти всички геймърски лаптопи, е супер тих. Наистина много по-тих от повечето геймърски лаптопи, които просто излитат като хеликоптер. Дори на турбо е окей. 78 градуса между другото държи чипа под максимално натоварване. На геймърски лаптоп цъкате си и в един момент тук започва много да ви пари. Защо? Защото под клавиатурата се намира абсолютно всичко. Процесор, видеокарта, абсолютно всички части, които се затоплят, се намират под клавиатурата. Тук обаче това не е така, защото тя се разкача и всичко, което се затопля, се намира зад екрана. Важно е да отбележа, че целият таблет дори не се затопля. Затопля се една точка отзад, която сега ще ви я покажа тук на B-roll, ще посоча с пръст да видите къде е хотспота на този таблет. Реално е гениално това, защото вие никога няма да държите
пръстите си там. Дори когато го използвате просто като таблет и го хванете с двете си ръце отстрани, няма да усещате топлината, тя просто се намира на място, което е супер безопасно. Така че тук това е супер. И друго нещо, което отново като сравнение искам спрямо лаптоп да го кажа, разкачате клавиатурата и съвсем спокойно си свързвате която си поискате клавиатурата към този таблет, която на вас реално ви е удобна, нещо механично, нещо наистина геймърско както си трябва, и пак доближавате екрана супер близо до вас и си цъкате без проблеми, докато на лаптоп това нещо трудно, защото трябва да седи по-назад, за да можете да си сложите клавиатурата пред него и тогава вече екранът е прекалено далече. И сега като го казах това, искам да ви споделя няколко различни начина, по които можете да използвате този таблет, защото той наистина е мултифункционален. Не обичам да използвам тази дума, когато правим ревюта по принцип, но има много различни use кейсове на този таблет. Да, можем като таблет и като лаптоп, това вече го споменах, но също така с един джойстик си става преносима конзола, която реално е приятна за използване. Едва ли си цъкате с мишка и клавиатура в автобуса или в метрото. Ако пък го свържете към телевизора с един HDMI и включите Steam Big Picture режима, вече навигирането с джойстик между всичките игри става абсолютен топ и наистина си е като конзолка, става си като PlayStation просто. Ако пък искате, можете и да си подготвите докинг станция на бюрото, не само за да пренесете таблета на голям екран с мишка и клавиатура и още много периферия, но и дори да му включите външна видеокарта. Asus пуснаха нова генерация XG Mobile видеокарти, които са много скъпи, а също можете и сами да си изгубите подобно нещо, стига да знаете какво правите. Така това става абсолютен звяр за гейминг и продуктивност, не че в момента не е, но с една външна десктопска видеокарта това нещо просто има потенциала да пръсне кочината. Това е едно устройство за абсолютно всичко, с безброй възможности за използване. Само че има едно но. Още не съм ви казал две неща. Първо, батерията как е, и второ, цената. Освен ако цената не сме сложили някъде за кликбейт в заглавието, което е разбираемо. Батерията е, как да го кажа, въобще не е добра. Това е краткият отговор. Дългият отговор е следния. Капацитета ѝ е 72 часа и веднага ще ви дам пример с една супер лека игричка. Broforce. Пуснах таблета на Silent режим и можете да видите, когато нямаме лимит на кадрите, какво се случва. Дърпаме максималните 76 вата, които въобще не са ни нужни за тази игра. Тоест с това темпо батерията ще падне за по-малко от час, а дори не сме играли нещо натоварващо. Включвайки VSync, ограничаваме Max FPS на 180, понеже това е максималното опреснение на екрана, и така консумацията пада на 40 вата. Грубо под 2 часа, около час и 40, час и 50 минути, може би максимум батерия ще получим. Пробвах още един лайфхак, за да се опитам да намаля още повече консумацията. От Windows нагласих refresh rate на 60 Hz, така когато включа VSync ще играем максимално на 60 кадра в секунда и така паднахме на около 35 вата консумация, което би било около 2 часа играене преди да падне батерията. За гледане на филми няма проблеми, на Silent режима успях да го докарам до около 10 часа, т.е. с ниска консумация получаваме супер живот, но проблемът е, че нещата тук не са толкова добре оптимизирани и когато трябва да включите която и да е игра, таблета започва да дърпа прекалено много мощност. Вижте, аз не съм инженер, със сигурност не разбирам колкото хората, които са произвели този таблет, но лично според мен ще да е добре да добавят такава функция от Armoury Crate, каквато имаме на ROG Ally, например, защото там това устройство, което пак е handheld конзола, да, използва по-слаб чип, но може да се настройва до минималните 7 вата. На 7 вата не можете да играете много тежки игри, не си представете, че играете Cyberpunk на 7 вата, но да речем на 25 вата с по-ниски настройки, съвсем спокойно ще можете да подкарате по-тежки заглавия. На 7 вата обаче ще можете да си гледате филми, да подкарвате някакви инди леки игрички или някое емулаторче и така ще можете да получите, дето се вика, почти 10 часа живот. Буквално от Armoury Crate минималното, което мога да настроя, 32 вата, което пак е доста. И сега ще ви дам пример с Shadow of the Tomb Raider на точно тази настройка, 32 вата, Full HD, средни настройки и имаме 86 FPS. Ето това, да, не е най-тежката AAA игра, но пък и не е нещо супер леко. Представете си, ако можехме да го настроим на 20-25 вата, пак щяхме на средни настройки да изкараме около 50-60 FPS играта да може да се играе, но щяхме да получим доста повече живот на батерията. Тоест, какво се оказва? Имаме супер яко, компактно и преносимо устройство с много мощност, много възможности за използване, прекрасен екран, но буквално най-важната част, която е преносимата, не е толкова добра. А сега, като ви споделя и цената от около 5500 лева, абсолютно скандално, може би ще си кажете, че Asus се боцкат с нещо и за тия пари ще си вземете компютър, ROG Ally и даже и PlayStation. Това устройство за ентусиасти или поне за такива, които си мислят, че са ентусиасти. Не е за нормалния потребител, но в бъдеще, след няколко генерации, съвсем спокойно цената ще падне надолу, ще има повече конкуренция, ще има
повече такива процесори от AMD и устройствата ще са по-достъпни. Винаги, когато излиза нещо такова ново, невиждано, нечувано, е на много висока цена, така че до някъде е оправдано, въпреки че е много скъпа цената, не искам да казвам оправдание напълно, аз не бих си го взел. Но да, ROG Flow Z13 е много яка джаджа и апгрейдите спрямо миналата генерация са огромни. Наистина е способна на чудеса, но се проваля точно в частта, която е отличава от всичко останало. За какво ти е преносимо устройство, което е използваемо само на кабел? Нямаше ли да е по-добре този процесор да се интегрира в нещо не толкова експериментално, че да се свали цената надолу? Просто нормален лаптоп на конкурентна цена, а защо не и мини PC. Странна птица е ROG Flow Z13, въпреки че ми харесва страшно много и си речи, че са вложили много труд и буквално най-актуалния хардуер. Забавно устройство със сигурност, но практично и достъпно по-скоро не. Все пак ще оставим линк долу в описанието, пък напишете и вие в коментарите, бихте ли си взели най-мощния геймърски таблет или не. Ще се видим следващия път, а през това време можете да натиснете ето тук и да изгледате едно от другите наши видеа. Чао!